Професор доктор Хакан Биркент, добре дошли в Код Хелт ТВ. Аз ви благодаря. Благодаря за възможността да взема участие във вашето предаване. Благодаря. Затрудних се до известна степен, докато подготвях въпросите ви. Уши, нос и гърло. Това е една трудна специалност, състояща се от три функционални системи. Така е. Те се обединяват в главата. В същото време, вие сте хирург. Разбира се. Вие правите раковите операции. Така е. Имате и възрастни, и малки пациенти. Не е ли много объркано? Не ви ли се струва доста трудно? Всъщност, напълно сте права. Наименованието е дълго. Уши, нос, гърло. Това е една доста обширна специалност. Включва уши, нос и гърло. Както казахте, ние се занимаваме с болести на ушите и тяхното лечение, с болести свързани с носа и параназалните синуси и тяхното лечение, а също и с всички болести свързани с гърлото и с тяхното лечение. Занимаваме се с голям спектър от заболявания, които лекуваме било с лекарства, било по оперативен начин. Както подчертахте преди малко, лекуваме и случаи от педиатрията, т.е. версии на детски заболявания. Както казахте, специалността ни е много широка – уши, нос, гърло. Кои са болестите, с които се срещате най-често при възрастните пациенти? Заболявания, които сте лекували в болница Лив? Аз съм лекар от отделение уши, нос, гърло на болница Лив в Истанбул. Заедно с екипа ми и изключително високото ниво на технически възможности, предоставени ни от болницата, лекуваме успешно всякакви болести в областта на ушите, гърлото и носа. Категорично искам да подчертая, че екипът ни е изключително добър, но също така и болницата ни е една от най-добрите в това отношение в цяла Турция. При това положение имаме много пациенти. Имаме пациенти както от страната, така и от чужбина. Нашата цел е да им предоставим лечение на възможно най-високо ниво. Болните, с които се срещаме, са от много широк спектър. Самата специалност уши, нос, гърло е доста обширна. Ако говорим за отделните области, срещаме се с различни болести, свързани с уши, нос и гърло. Болестите, с които се срещаме при нашите малки пациенти, най-често са свързани с сливиците, оголемени аденоиди, събиране на течности в ушите. Най-често решаваме тези проблеми с оперативна намеса. Що се касае до подрастващите, най-често срещаните заболявания на ушите, носа и гърлото са различни видове инфекции. През различните сезони, особено при преминаването от зима към пролет, се засилват и инфекциите. Извън това, ако оставим на страна акутните инфекции, се срещаме с различни прояви на болестите. Ако, например, говорим за ушите, срещаме загуба на слуха. Понякога има внезапна загуба на слуха, а понякога загуба на слуха от много дълго време. При децата можем да се срещнем с загуба на слуха по рождение или дълго време оттичане на течност от ушите. Бученето на ушите е проблем, с който често се срещаме. Също така и световъртеж. Това е заболяване, което често отнасяме към проблеми с здравето на ушите. Що се касае до заболяванията на носа, най-често срещаните заболявания са свързани с инфекции на бронхите. Наред с това инфекции на синусите и хронични синузити, проблеми с обонянието, главоболие. Това са най-често срещаните заболявания, свързани с носа. Гърлото е толкова широко обхватна област. Гласните струни, проблеми с гласа, затруднения, преглъщането, тумори и лезии, разположени в устната кухина, това са най-често срещаните заболявания. Списъкът може да бъде много по-голям. Така е. Има ли лечение за болестите, които изброихте? Тези болести могат ли да се излекуват напълно? И какъв вид лечение предлагате вие? Що се касае до инфекцията? Ако инфекцията е тежка, няма значение дали е засегнала ушите, носа или гърлото. Тогава лекуваме с лекарства. Разполагаме с лекарства, с които можем да излекуваме болния. Но ако става въпрос за хронични заболявания, например един хроничен синузит, тогава на дневен ред идва хирургическата намеса. Методът на лечение е различен от пациент до пациент. Зависи също така какво е състоянието на пациента. Разбира се, ние притежаваме целия потенциал на хирургичната иновация в нашата област за пациенти, при които това е необходимо да се приложи. Смея да твърдя, че при голяма част от случаите сме постигнали резултати, от които сме доста доволни, включително и при раково болни пациенти. През последните години технологиите твърде много се развиха. Да. Това се отразява особено силно в здравния сектор, разбира се, в положителен смисъл. Технологиите имат ли принос във вашия сектор?
Категорично. В областта уши, нос, гърло, технологиите навлизат много по-бързо и са определящи. Работя в бранш, където много болести са насочени към развитието на технологиите. Имам възможност да се възползвам от потенциала и възможностите, които ни предоставят технологиите. Болница Лив в Вади, Истанбул, ни подсигурява изключително голяма подкрепа в нашата сфера. Ако говорим за уши, кохлеарни имплантации, ако говорим за нос заедно с всички висши технологии, до навигации, ако говорим за гърло, от невромониторизация до използването на лазера, ни се подсигурява техника на световно ниво, за което искам да благодаря.